Здравейте! Петък вечер е. Отново сме заедно и отново празнуваме. Този път 8 март. Тази вечер ще посветим на един музикант, който за първи път поставя България на световната музикална сцена и е ценител на женската красота. Композиторът Панчо Владигеров. Ето и гостите ни днес. В предаването ще видите професор Сава Димитров за юбилейната година на патрона на Националната музикална академия. Надя Сотирова, пазителката на дома на Панчо Владигеров. В нашето предаване днес е ректорът на Националната музикална академия, носеща името Панчо Владигеров, господин Сава Димитров. Здравейте! Здравейте! Отбелязването на годишнина на патрона на музикалната академия, 125 годишнината, е голяма отговорност. Сега тя се падна на вас. Така е. Първо ще ви благодаря за поканата. Радвам се, че в навечерието на отбелязването на тези 125 години от рождението на Панчо Владигеров, патрона на Музикалната академия, мога да ви кажа за няколко наши инициативи, свързани с датата 13 март, тогава, когато е роден композитора. Панчо Владигеров е, може би, онзи композитор, който е създал една от най-важната музикална литература, която ни характеризира като нация, като хора, които са имали много повече европейско в себе си от много други нации, като хора на изкуството, които са следвали най-добрите примери и изобщо в създаването на музика. И Панчо Владигеров е именно един от тях.
няколко поредни събития ще имаме, свързани с датата 13-ти. Ще започнем с един голям концерт на наши студенти. Буквално още утре е концерта. В понеделник на 11 март ще бъде концерт на наши изявени преподаватели. Всичко това, което те ще представят, ще бъде творчество на Панчо Ригеров. Когато е и родената дата на неговия брат-близнак на Любен, сме предвидили един концерт, който наистина смятам, че ще бъде събитие в музикалния ни живот. Поканили сме семейството на Панчо Владигеров, неговите следовници, Панчо Владигеров-младши, Катя Владигерова и близнаците Александър и Константин, да направят един съвместен концерт. Концерт, на който ще представят музика на маестро Панчо Владигеров, на доайена, на човека, който е създал много и напълно оригинална музика, композирал едни от най-красивите произведения, направил едни от най-красивите транскрипции, дори на собствените си произведения, преподавател, педагог. Изобщо каквото кажем за Панчо Владигеров, винаги е недостатъчно, защото фигурата му е изключително важна за българската култура. Бих добавил, че той е един от хората с огромна роля за нашето национално самочувствие. Да, като така цяло. Е. Не само за музиката, а като цяло. Напълно съм съгласен с вас. Ще бъде много хубаво да се види, че духа на Панчо живее не само в музиката му, а живее и в семейството му. Това, което ще видите и ще чуете на 12-ти, ще бъде и музика на следващото поколение Владигерови. Март, когато е и родената дата на композитора. Традиционно правим голям концерт в нашата зала, който в случая ще бъде така с партньорството на нашия академичен симфоничен оркестър. Като казвам партньорство, защото те винаги партнират на нашите най-изявени, на нашите най-добри музиканти. Ще имате възможност да чуете трима наши студенти, които съответно ще изпълнят части от емблематичния му трети концерт за пиано, от неговия цигулков концерт, както и едно много известно произведение за виолончело. Една изненада. Изненада, която ще споделя във вашия ефир, в ефира на Националната телевизия. Наш истински
пълноценен партньор. Вие, вашето предаване, а и въобще цялата национална телевизия, се грижите за това нашите събития да бъдат видяни от широката публика, да бъдат видяни от милион на публика и това много помага на нас и на нашата дейност. Само така ние може да покажем всъщност колко сме добри, да покажем нашето качество. Сега навсякъде се говори за качество, ние го демонстрираме всяка седмица с многото концерти и събития, които организираме и благодарение на вас, те достигат до много широка публика. Та изненадата. Изненадата е Националната музикална академия получи като дар един изключителен инструмент. Инструмент, който е съпътствал живота на Панчо Владигеров в периода, в който е живеял в Германия. Инструмент, на който със сигурност е композирана една от най-емблематичните му творби, а именно онази творба, която той нарича Рапсодия Вардар и подписва отдолу Българска рапсодия. Със сигурност това е роялът, на който е сътворено и класично и романтично. Това е роялът, с който композиторът е успял да създаде много от своята музика за постановките на театъра, с който работил по това време неговия приятел Рейнхард. Неговия приятел, известен драматург, режисьор. Този роял стана притежание на Националната музикална академия и той вече е експониран при нас. И всъщност вие сте първото предаване, на което аз с радост казвам, че това дарение за нас има изключителна стойност. Всички елементи на рояла са подпечатани и подписани от композитора. Притежаваме инструмент, който е на повече от 102 години и който ние успяхме да реставрираме в вид, така че той да се превърне в инструмент, който може спокойно да бъде използван за концертиране. Що се отнася до вашите инструменти, до попълването на инструментариума на Музикалната академия, вие се грижите непрекъснато за това? Ами, повярвайте ми, че високо качество на музициране може да бъде постигнато само с най-съвременни и с най-висококачествени инструменти. Подмяната на инструментариума на академията е една от моите основни цели и задачи. Цел е, защото, както знаете, трудно се намира финансиране, а хубавите инструменти имат висока стойност. А е отговорност, защото наистина младите хора заслужават, младите талантливи хора, които учат тук при нас, заслужават да работят, да се образоват на най-добрите инструменти. Успяваме ли като общество да оценяваме такива хора, колоси, като Панчо Владигеров? Сигурен съм, че националната идентичност се крепи на тази оценка. И щом като ние се идентифицираме като българи, и щом като ние се идентифицираме като интелигентни хора, като хора с дух и духовност, значи да. Благодаря ви за гостуването при нас в нашето предаване. И продължавайте. Сигурен съм, че ще го направите със сърцето си, вие и всички ваши колеги, да доразвивате това, което хора като Панчо Владигеров са заложили вече. Благодаря много. Амин, дай Боже. Thank you.
остава да видите. Надя Сотирова, пазителката на дома на Панчо Владигеров. Удоволствие за мен да посрещна в нашето студио Надя Сотирова, директор на къща Панчо Владигеров. Благодаря за поканата. С удоволствие. Вероятно, вашата програма по повод годишнината на Панчо Владигеров е разнообразна. Да. През годините, респектирани от името на Владигеров, от мястото, което той заема, най-високото място в българската музикална култура и от изключително богатото веществено наследство, което той ни е завещал, сме се опитвали да създадем такива събития, да предложим такива прояви на публиката, които да напомнят още веднъж за изключителното уважение, с което той се е ползвал в България и в целия свят. И така всъщност сме търсили обаче и един по-интересен поглед, т.е. да покажем нещо, което е по-малко известно или нещо, което е позабравено. А дали ще можем чрез събитията, които вие ще организирате, да се докоснем до Панчо Владигеров, до личността Панчо Владигеров, до човека Панчо Владигеров? Това, с което започнахме още от есента на миналата година, е едно партньорство с БНТ по повод на един цикъл «Докосване до Владигеров», като нашата идея беше в една поредица от кинопрожекции да представим на съвременната публика, на хората, които не са имали живия контакт с Владигеров, не са имали възможност да го срещнат в академията, в концертните зали, да го познават, да усетят неговото живо присъствие. И така, всъщност, в една поредица от 5 кинопрожекции, които вече стартираха, първата беше на 27-я, всички ще бъдат в филмотечно кино Одеон. Всъщност показваме документални кадри и документални филми, създавани през годините за Владигеров. Като стартирахме с един много богат филм-портрет, който мога да кажа, че е един истински филм-концерт на режисьора Йордан Джумалиев и сценарист Маргарита Парасникова. Второто издание ще бъде с документалния филм «Брат ми Панчо», който е от архива на Българска национална филмотека. Те са също наши партньори в този проект. Един филм също, който беше копродукция между къща музей Панчо Владигеров и БНТ, «Рапсодия Владигеров» на режисьорката Мария Арангелова, сценарий Светлана Авдала. Две серии, които представят международния конкурс Панчо Владигеров, който години наред се провеждаше в Шумен, с неговото издание по повод юбилейната 100 годишнина на композитора. Това са две чудесни серии, представящи участниците в категория пиано, категория цигулка. И завършваме с една серия от «Знаци по пътя» на Милена Гетова, в която участва един от неговите студенти, за жалост го ни напусна наскоро, професор Георги Костов. И един съвременен филм, който излезе само преди две години, на режисьора и продуцент Марио Кръстев, «Петолиния на паметта». Това е един опит за докосване до живото присъствие на Владигеров, до спомена за него. В творчеството на един народ, музиката, трябва да имаш много голяма култура. Аз лично съм работил към 15-16 години, повече, да се доближа до българското. Аз мога от една песен да взема само 3 тона или едно малко мотивче. Той ми дава мене инспирацията, аз да напиша нещо. Yeah.
Другият много важен акцент в нашата програма, това е дело на целия екип на музея, на моите млади колеги, които така със своя свеж поглед така дадаха много интересни идеи, е именно един цикъл от концерти, който ще се състои в балната зала на Националната художествена галерия в Двореца, където всъщност акцент са реставрацията на програми от нашия фонд, запазени през годините, от авторски камерни концерти на Владигеров. Една програма има от 25-та година, една от 33-та, от 41-та и така нататък. Защото е много интересен поглед на композитора, как той е конструирал програмите и как той самия със своето изключително изпълнителско майсторство като пианист ги е представил заедно с други негови изтъкнати колеги пред европейската и българската публика. Те ще бъдат сега представени от водещи наши изпълнители. Специално участие има Людмил Ангелов в този цикъл, в неговия заключителен концерт. Също така Мартина Табакова, Стоимен Пеев, Анатас Кръстев, Зорница Иларионова, две млади пианистки, Мануела Генова и Ралица Димитрова, оперната певица Мила Михова и Божидар Бушкилов. Въобще, надяваме се да бъде една интересна и многообразна програма, така конструирана, както някога я е виждал Владигеров. Моята музика може да е българска, но не дейте мисли, че всичко трябва да звучи съвсем българско. То е българско, ама звучи по Панчо Владигеровско. Продължат ли традиционните вече за вас майсторски класове? Отново графика е доста наситен. Нашето място се оказа изключително така приятно за творческа работа. Тихо, спокойно. Самата атмосфера на дома като че ли предразполага за така един пълноценен творчески процес. Планирани са няколко майсторски класа. Стартираме с майсторски клас на нашата изтъкната пианистка Пламена Гетова, след това на Иван Янаков, на един италиански пианист Лоренцо Ди Белла, който майсторски клас е в партньорство с Националната музикална академия, на един китайски професор пианист Ксин Пан, който беше член на жури на международния конкурс 2019 година в Шумен. И така нататък, вероятно ще имаме и традиционния майсторски клас на Панчо Владигеров внук, но така или иначе тази посока на нашата работа продължава. Готвиме една много интересна художествено-документална изложба, с която се надявам да успеем да гостуваме на по-големите музикални форуми в страната през годината, която този път нейната тема е насочена към присъствието на Владигеров на европейските и световни сцени и като изпълнител, пианист и диригент, и като автор на музика, изпълнявана от най-големите имена в европейската култура. Благодаря ви, че сте наш гост и че разказахте всички тези неща за Панчо Владигеров. И аз благодаря за поканата, да пожелаем успех на юбилейната година. Успех!
Това беше всичко от нас за тази вечер. Обикновено, последните минути от нашето предаване са отделени за джаз. Тази вечер обаче ще завършим с Рапсодия Вардър. Вие бяхте с Вечната музика, а аз съм Марио Николов. До следващият петък, 22:30.